Артистичните заложби на спасение от номинация Марин нямат граници, особено ако срещу него има подходяща публика. Добър вечер, уважаеми зрители на вестник Тино-Нино. Намираме се пряко в Метеорит Академия, където ще наблюдаваме как талантите се усмихват. Много весело. Здравей, Жорж! Чувстваш ли напрежение или вече мина през туалетната? Жорж беше красноречив с жест. Дедо, как се чувстваш? Какво прави анакондата? Жива и здрава ли? Пиони, анаконди. Работи по навлизане в тесни пространства. Анакондата. Как са тесните пространства? Мисля, че объркахте въпроса. Кой говори за тесни пространства тук? Господин не искаше да каже дяволското гърло. Дяволското гърло или те наречената Викторийна падина? Та как са тесните пространства? Отворене. Иначе как е магарто на село? Добре. Мисля, че ще го водим да опложда една магарица. Уважаеми зрители на вестник Тино-Нино, Жорж нарича Вяра магарица. Не мога да понася. Вяра, добре платени ли са магариците в голландци?